Vă vede. Представя си го още по-тъмно да не ви виждам. Сега ще се притесня малко повече. Казвам се Антония и ще ви запозная с една, може би, коренно различна среда за вас, а именно спорта и това какви са границите на човешките възможности и изобщо има ли такива. Като аз единствено чрез личния си пример мога да ви го пресъздам това цялото нещо. От ранна детска възраст се занимавам със спорт, като към него ме насочиха моите родители, които също са бивши спортисти. Като тяхната цел беше аз просто спортувам за здраве, но единствено времето ще покаже дали съм си дала здравето за спорта или съм го правила, за да съм здрава. Всъщност, спорта ме научи на много неща. Показа ми много неща. Успях да направя много, да създам много приятелства, познанства, да посетим много държави, различни култури. Спорта е едно много хубаво нещо, което освен физиката на човека, калява и неговата воля, духа му, изправя го пред всякакви предизвикателства, което всъщност е нещото, което ме държи все още в тези среди. И впоследствие аз направих това моя професия и това е моя начин на живот. И до ден днешен аз спортувам. Непрестанно опознавам нови спортове, харесва ми да експериментирам много и да подлагам себе си на всякакви изпитания. В началото всичко започна с просто едни тренировки по плуване дълги години, след което спортно ориентиране, където вече не плувах просто в един басейн от едната стена до другата, а вече имаше доста мисловна дейност, с помощта на която трябваше да се придвижвам в бягайки в пресечен терен, в гориста местност. И след което се сблъсках с ските като спорт, успях да влеза в националния отбор на България и да представлявам България на цели три олимпиади. Мерси. Но това така някакси не беше достатъчно за мене. Аз винаги съм... За мен семейството винаги е било много важно. Аз исках да имам семейство. И дойде момента, в който станах родител. Тогава започнаха трудностите за мен, тъй като аз не исках да променям начина си на живот. Исках да продължавам да спортувам, да пътувам и изобщо да не променям нищо, просто да имам и дете. И тогава се сблъсках с доста негативизъм от страна на близките си и познатите си, които ме убеждаваха, че това няма как да продължи, да забравя за досегашния си начин на живот. Доста се бях разстроила от това нещо, но не ми трябваше много, за да се убедя, че това няма, че нищо няма да се промени. Така и стана. Аз продължавах да тренирам. С детето си с мен по време на тренировки имах помощта на някои близки. Но това тежеше отсъствието от страната, тъй като занимавах се ски бягане. Нашата държава не е много... Нямаме много сняг и по-скоро сняг за много дълго време, което налагаше аз много често да отсъствам от страната. И тези точно раздели с детето ми и с семейството вече почнаха да натежават. И някъде около 3 години издържах на това напрежение и нали, последната олимпиада, в която взех участие е тогава и си казах, не стига толкова, трябва да спра. Но всъщност спрях единствено с пътуванията, с ски бягането, с националния отбор и продължих да с бяганията. Те до тогава присъстваха в моята подготовка и в моят начин на живот, но просто като начин аз да тренирам. Но
Тогава се запознах с ултрамаратоните. Не знам колко ви е известно на вас. Това са едни дистанции. Всяка една дистанция, която надхвърля 42 км, всъщност е ултрамаратон. Но класическият ултрамаратон е от 100 мили или 160 км. В България се провеждат няколко такива маратона. И на първия, на който аз отидох да взема участие, беше съвсем случайно, като исках да придружа моя брат, който се беше записал за участие. Аз знаех, че той е неподготвен за това изпитание, но той е диабетик и аз исках да съм с него, за да се убедя, че всичко ще е наред по време на преминаването му. А моето мнение за въпросното състояние беше, това няма да представлява никаква трудност за мен, аз съм подготвена. Но всъщност стана съвсем различно нещо. Бягайки по трасето, той на 30-я км реши да се откаже, тъй като получи много болки. А на мен толкова много ми беше харесало, че казах, не, трябва на всяка цена да финиширам. И всъщност наистина се получи така. Болките при мен не закъсняха, дойдоха на около 70-я км. Въпросното състезание Витоша 100 е 100 км, малко под 100 км, и обикаля Витоша, цялата планина. Всъщност, последните 30 км от състезанието вървях, не можех да бягам, вървях и ревях от болка, с цел само единствено да финиширам. Бях с ясното съзнание, че ще се контузия, което и стана. 4 месеца след това не можех да слизам по стълби, за бягане изобщо не ставаше на въпрос. Но излекувах тази травма, в момента съм окей, няма и помен от нея. И всъщност с тази първа победа над себе си, ако мога така да я нарека, се запалих по този вид бягания. И те неизменно започнаха така да се настаняват в моето ежедневие. Нали, още спръс професионалния спорт, но всъщност не стана така. Малко по малко започнах да планувам участието си на тези маратони. И всъщност със следващия такъв, той беше в много по-пресечена местност, из Родопите, беше 140 км и беше в изключително лоши метеорологични условия. Става просто за 7-8 часа от старта бягане в пороен дъжд, което просто смазващо и през нощта. И тогава се случи така, че аз за първи път в живота си се отказах от нещо. Прекратих състезанието и се отказах. Това беше наистина много, много неприятно за мене. Чувствах се изключително разочарована от себе си, тъй като до момента бях на мнение, че независимо дали ще съм на последно място, на каквото и да е състезание, аз трябва да финиширам на всяка цена. Но там в случая така се случи, че се отказах. И разбира се, мобилизирах всичките си сили от там насетне, аз да мога да се справям с такива вид дистанции, без да изпитвам такива болки. И казано на езика на спортните среди, без да бедствам толкова. Присъствах на една прожекция на филм за туристическия маршрут Коме Мине, в който филм се разказваше за опита на един от най-добрите български състезатели по бягане, мъж, който не успява да се справи с преминаването на туристическия маршрут Коме Мине. Той стартира, за да го направи бягайки. Въпросният маршрут е с дължина 600 км и се бяга от връх Ком до нос Емине по цялото било на Стара планина. Може би може да си го представите, много е красиво отгоре по билото. И всъщност аз, гледайки филма вече на финала, след всичките драми, които се случват, отново имаше рев и сълзи, това ще присъства в лекцията днеска много. Така развълнувана и от това, което се случва, тъй като ние сме близки приятели с въпросния бегач, Кирил Николов Дизела се казва. Той не успява да се справи. Има доста мъка при неговото преминаване и аз просто на финала на филма, като почнах надписите, можех само да кажа, искам някой ден и аз да го пробвам това бягане. И всъщност така и стана. Започнах да тренирам с цел да стартирам маршрута и да го пробягам скоростно и да поставя най-бързо време за жени за преминаването му. За самото преминаване, какво мога да кажа?
Още от първия ден, в който стартирах своето скоростно преминаване по коме мине, получих много силни болки, контузия, с която си изкарах до самия финал. С напредването на километрите, както може да се досетите, болката се задълбочаваше, не очумяваше. Още в първия ден, след такова натоварване, загубваш всякакъв апетит. Нямаш време за сън. Бяхме си поставили определено време, за което да премина маршрута, да съм под това време. Въпросната ни цел беше под 6 дни за преминаване. Нямаше време за сън, нямах апетит. Това са двете основни неща, с които нашето тяло може да възстанови без никакви химии, нали, ако не приемаш и никакви хапчета и тем подобни неща. В случая всичко това липсваше. Вече от третия ден на преминаването ми всъщност се чувствах ужасно физически. Емоционално някаква бомба беше се взривила в мене, при което аз най-малкото нещо се разстройвах. Вървях и спях, или вървях и ревях, бягах. Също се изненадах се на какво нещо е способен човешки организъм. Тъй като и през нощта, и през деня се придвижвах, за да измина тези 600 км. С започването на всеки един ден аз се изумявах как ставам и въпреки всичките болки, които имам, аз можех да бягам. И това никога не ми се беше случило тогава. Най-дългите ми преходи бяха по 10 часа или състезателни ултрамаратони по 20, но това да бягам продължение на ден след ден след ден беше нещо, на което аз не вярвах, че съм способна. И всъщност успях, справих се с въпросното предизвикателство, завърших го за 5 дни и 23 часа. Справих се със себе си, победих се отново, което всъщност е нещо, което исках да споделя главно с вас, тъй като основната тема на лекцията днес, на презентациите тук, е мотивацията. И връщайки се назад във времето, се замислям на мен била ли ми е необходима мотивация и какво всъщност ме мотивира да правя тези неща. И наистина достигам до изводите, че единствено това, когато победиш себе си и се изправиш срещу себе си, е най-големия мотиватор, който може да се създадем сами. И всяка една победа над нас самите ни движи напред. Да искаме още и още да се справим с всяка една следваща цел. И не е нужно да следваме другите. Те могат да бъдат пример за нас. Но вярвам, че единственото, което може да се целиме, е да станем по-добри от всеки един. Както аз съм успяла да направя това нещо, смятам, че щом аз мога, всеки един друг може да го подобри и да стане по-добър. Стига да се потруди достатъчно. Тъй като, вероятно, никой няма нищо общо със спорта или няма цели сериозни в спорта, но всичко, което се случва в тази професия, смятам, че е напълно приложимо всяка една друга. Изисква се много дисциплина, воля, кураж, да се изправим срещу всичките ни страхове. Те постоянно ни се изпречват на пътя и да ги преодолееме. Просто всичко е невъзможно, всичко е възможно и това е това основното, което исках с вас да споделя. Благодаря ви много.